Здравейте! В предишния урок ви показах как да добавят файлове на времевата линия. В този урок ще ви покажа как да манипулирате директно файлове, които вече са добавени на времевата линия. Основните функции са: имате рязане, slip, това означава, че не променяте дължината на файла, и има промяна на дължината на файла. Сега ще ви покажа всичко как става. Също така имате и преместване по дължината на времевата линия. Нека да прегледаме файловете, които имаме. Виждаме тези два файла, че въпреки че имаме два отделни къта, те са еднакви и това на нас искаме да му променим мястото на този файл. Лесният начин е, когато задържим мишката върху средната част на къта, не в дясно или ляво, а по средата, когато имаме тези две стрелки, сочещи едновременно наляво и надясно до курсора на мишката, задържаме Shift и влачиме с мишката и примерно искам да сложа този файл ето тук. Пускам и файла идва тук. Като дължината на времевата линия не се променя и мястото автоматично се изтрива, което е било запълнено от файла. Така наречения Ripple Delete. Нека да дам Undo. Ще ви покажа друг начин. Това става при задържане на Shift и след това натискане с мишката. Ако натиснете с мишката и влачите и задържите Shift, вижте как в момента съм пуснал Shift и имам надпис, че Replace. Ако задържа Shift, имам надпис, че Insert. Това означава, че ще вмъкне клипа между други два клипа. Примерно искам да го сложа между зеления и синия. Пускам. Клипа е сложен тук, но тук имаме празно място. А за да автоматично да изтрия това празно място, като върна обратно, задържам Shift, натискам левия бутон и влача. Ето, сега празното ми място автоматично е запълнено. Това е с местенето на клиповете. Ако примерно искам да преместя replace на дадена част на клип, да кажем, решавам, че тази част на началото не ми е необходима. Затова искам да я преместя същия този клип. Тогава влача с мишката без да натискам никакви други клавиши и го поставям тук в началото и ето, той просто идва на мястото на началната част от клипа. Тук имам пак празно място. Нека да върна обратно. Така, ако задържа Shift и го сложа тук и пусна Shift и пусна клипа, извършвам пак така наречения Ripple Delete. Това означава, че с Shift автоматично изтривам всяко празно пространство, останало при измъкването или изтриването на даден клип. Така, нека да върна обратно. Общо взето това е заместването на файловете. Значи, когато задържам Shift, преди да съм махнал клипа, изтривам празното място. Ако не съм задържал Shift, виждате, остава празно място. Това е Shift. Изтрива автоматично празно място. Когато задържам Shift, по време на слагането на файла, бутона ми се променя на Insert. Това значи, че го вмъквам между два файла. А когато не съм задържал Shift, премествам, overwrite-вам съдържанието на даден файл. Ето. Хоп. И така, нека да върна обратно. Това са манипулациите при местене на различни кътове от едно място на друго във времевата линия, като имаме Replace и Insert. Replace променя съдържанието на файла, върху който сме го поставили, а Insert, без да променя съдържанието, слага файла между два къта. Когато искаме
да намалиме дължината на някой файл, натискаме с десния бутон от едната страна и влачим. Ето виждате как променям дължината на този файл. И горе в мониторите, тук в лявата част имам последния кадър на предишния файл, този MVI 1539, а в дясната част на монитора имам първия кадър, който ще бъде след промяната на файла, който манипулирам. Ето, така го удължавам, така го намалявам. Нека да го удължа. И след като съм приключил, мога да щракна с мишката пак или да натисна бутона Join. Ето, примерно сега бутона ми е червен. Ако натисна бутона Join, приключвам тази манипулация. По същия начин мога да манипулирам и другата страна на файла. Виждате сега края на файла ми е в левия програмен монитор. Това ми показва последния кадър. А понеже това е последен файл, в дясната част нямам нищо. Ще натисна Join. Същото нещо е, ако примерно искам да променя тези два файла, да кажем да направя този файл 1539 по-дълъг за сметка на 1543, тогава ще тракам между двата файла. Виждате, имаме нещо като буквичката на обърната хоризонтално. И сега като влача с мишката, променям файловете. Дължината на файловете. Виждате, пак в ляво имам последния кадър на левия файл, вдясно имам първия кадър на десния файл. Всичко се случва супер логично. Това е за промяната на дължината на файлчетата. Ако пък искам да променя съдържанието на файла, кажем на този файл искам да модифицирам съдържанието му, без да му модифицирам дължината на времевата линия, щракам вляво и щракам вдясно. И виждате, файлът придобива една формичка на все едно на верига на танк. И сега в програмния монитор горе прозорецът вляво ми показва кое ще ми е първия кадър, прозорецът вдясно ми показва кое ще ми е последния кадър на файла. И задържам бутона на мишката, влача наляво и надясно, без да променям дължината на файла, а само съдържанието. Това е така наречения Sleep Edit. След това щракам, когато съм готов с модифицирането, и това е. Значи това е общо взето са основните операции, които се извършват на времевата линия. Местене на един кът, промяната на дължината му, начало, край и промяна на дължината на два файла един до друг, един е за сметка на другия.